завършвате сезона с загуба, така не бяхте под напрежение като че ли в този двубой. Смятате ли се вече сигурни участници в квалификационните кръгове за Лига Европа? Сигурно ни повлия това, че така предварително знахме, че сме се класирали. Този мач беше без значение и може би изгледахме малко по-отпуснати, отколкото трябваше. Каза, че е бил без значение, тъй като Локомотив София няма лиценз за Европа. Не ви ли повлия това, че можете да се поздравите поне с бронзовите медали? Важно беше за чест и за престиж да се класира, да се стане втори поне. И с оглед развона на шатък, днеска бехме победили, излизахме на второ място. И друго е така да си вице-шампион, друго е сега от четвъртият имаме, друго е да се класираш така. Съжалявам за това нещо и това е. Бе различен двобой от този в Ловеч с ЦСКА и сега тук на стадион Българска армия. Не си вкарахме положението. При 0-1 изпускахме 200% положение. Ако ги бяхме вкарали, те първото по време имаха едно стигане до вратата и ни вкараха гол. Второто не знам какво стана, защото друг отбор се едно излезахме ние и надиграха ни второто. Обаче, ако си бяхме вкарали положението, матча нямаше да се различи, защото първото по време ги първо схвърлихме тотално. Изиграли последния си мач за Литекс? Не знам. Не знам, аз съм футболист на Литекс, не знам нищо. Ако има нещо, това ще се разбере от мен най-късно, може би. И така. Дойде ли момент, в който би поискал да играеш малко по-силно първенство? Всеки един футболист в България, целта му е да отиде да играе в по-силно първенство, да се развива, защото в България достигаш едно ниво и вече не можеш да надграждаш, защото, за съжаление, такова ниво са тук. Обаче, пак казвам, си футболист на Литекс и ако излезе нещо за чужбина, това ще ми каже ръководството на отбора. Достигат ли до вас информациите, че Литекс може да стане ЦСКА, които се появиха в медиите и казвал ли вие някой нещо по тази тема? Не, никой нищо не е казвал. Ние сме професионалисти. Въобще не мислим за тия неща. Според мен е това нещо най-малко ги касае футболистите. И друго искам да кажа, това тук, тая рана в нормалните държави се наказват по 6-7 мача. Удар без топка с стопаник, при спряна игра, аз не знам това, такова нещо, не знам, не е нормално. Кой от ЦСКА-то дави, били казал нещо? Санди. Съдята какво ти каза за ситуацията? Нищо, съдята ми казва, той спокойно това е преди единоборство, той въобще не видя съдята. Въобще не видя за какво стана въпрос, не знам, 4 съди как не виждат. Надявам се поне някой от камерите да го е заснел. Според те беше умишлено, така ли? Умишлено, той идва пред мен и ме удар, как не е умишлено. А ти провокира ли го с нещо? Не само провокира, това е ъгов. Нормално да има единоборство при ъгова. Нормално футболно единоборство. И след това идва и ме удар. Попитал го какво правиш, нали? Защото действително по-сериозно беше единоборството. Без нищо да ми казва и ме удар.